Ето нашето зимно стъкло. То не е. То не е сякаш същото. Няма вече ни пътя, ни къщите, само бяла гора от сребро. И през нея минават прегърнати моето братче и моята сестра. В посребрената бяла гора, на къде ли самички са тръгнали? Те вървят върху сребърен път и под мрежа от сребърни клони. Посребрени листа се отронват, дъждове от листа ги валят. Моето братче и моята сестра преминават без страх под дърветата. Няма вълци, нито пък вятър в тази сребърна бяла гора. Там е само вълшебната птица с лъчезарните златни пера. Моето братче и моята сестра нея търсят от цяла седмица. Чак на седмия ден при зори. Ето я тя затрептява, изгрява и в миг се запалва гората от горящите нейни пера. Дървесата възпламват, изкрият и на капки сребро се разтапят. И отново изникват къщите и изплува познатият път.